момичета, здравейте! Пожелавам ви честит нов месец и нека той да бъде изпълнен с здраве, с позитивни емоции, с много любов и много красота. Се включвам с това видео точно днес, защото този месец, в края на месеца, очакваме нов уникален продукт на Тропик, който е серум фондютен. Държа мострите, защото той всъщност все още не е излезнал на пазара. Очакваме го в края на май. И ние, амбасадорите, получихме мостри. Така, сега какво е интересното при него? Че той всъщност върши работата хем на серум, в смисъл работи в дълбочина и действа като грижа за кожата и същевременно работи и като грим, така да го наречем, най-условно казано. По-натам в месеца, примерно като се върна на работа, защото знаете, че съм отпуска, ще ви демонстрирам всичките цветове на ръката си, за да може, когато излезне в продажба, така да прецените по-лесно. Но сега ще ви покажа на своето лице как седи номер 3. Аз съм си почистила лицето с Radiance Cleanser. Сутрин го правя по този начин. Вечер ползвам и Smoothing Cleanser. Правя двойно почистване, защото премахвам грима. Така, Radiance Cleanser, тоник. След това съм си поставила сутрешните ми серум и Glowberry Rainforest Dew за дълбока хидратация. Поставила съм крема си. Използвах Skin Feast и тъй като времето тук го позволява, в смисъл не е още топло. И сега ще поставя серума. Така. Тъй като няма да излизам навън, този серум е с фактор SPF 30. Затова си позволявам да не поставям с много голяма, така с голям фактор. 30 ми е окей, когато съм вкъщи. И сега ще видите. Първо ще поставя от едната страна отдясно, после ще разнеса и от другата, за да видите колко добре покрива. Както казах, моето е номер 3. Не съм пробвала номер 4. Имам достатъчно мостри, но 3 като че ли ми е окей. Така. Не се стряскайте. За мен уха е много приятно, в смисъл аромата му е като на роза. Искам хубаво да разнеса. И да видите тук на устните ми как покрива. Ами ето, вижте какъв уникален така тен на лицето придобих благодарение на него. Направете сравнение. Ето вижте от тази страна как изглежда лицето ми. Леки петънца. Знаете, ние не сме перфектни и не е нужно да бъдем. Важно е кожата ни да е здрава. Но този серум фондютен е уникален наистина. Ето така. Сега ще нанеса и от другата страна. Отново показвам. Погледнете тази страна и погледнете тази страна. Ще нанеса и от тук, за да видите завършека.
Чакам го с нетърпение, за да може да достигне до повече от вас, защото знам, че някои от вас също го очакват с нетърпение, тъй като съм разговаряла с свои клиенти. Цената му е 38 паунда за 30 мл, като на класически серум. Количеството е 30 мл. После ще сложа и лек грим, съвсем лек. Хора, уникален. Погледнете какво стана с лицето ми, да направите сравнение. Видяхте ли тук как имах петънца преди малко, като направихме сравнението? Сега е вау просто. Наистина този серум се превръща в поредният фаворит, който задължително ще присъства в рутината ми, когато поставям грим. Пак казвам, този месец ще имам допълнителна информация за него, като се върна на работа. Така че очаквайте до момента, докато го пуснат на пазара, ще имате възможност да си изберете. Вижте колко хубав и глоу ефект дава въобще. Серума е уникален. Уникален. Аз, между другото, така не съм правила такова сравнение, просто си мазвах така преди да се гримирам, но ето тук сега на камера изглежда вау. Така, ето ме, готова съм. Значи, след фондиотена серум поставих малко молив, спирала, червило и тук малко подчертах веждите си и съвсем малко руж, почти така незабележимо, обаче честно да ви кажа, серума е уникален. Погледнете лицето ми, просто има тотално друг вид. Гледайте колко добре заличава абсолютно всичко. Така, отворила съм на страницата с серумите. Ето така ще изглежда по този начин. Като, както казах, аз имам светлите цветове, ето тези от 1 до 6 номер са в светлата гама. Може да коментирате във видеото дали проявявате интерес към него и дали искате да дам още информация. А също така очаквайте видео, в което ще нанеса на ето от тази страна на ръката си всичките 6 цвята, за да може по-лесно да се ориентирате в избора на серум. Както виждате, аз съм изключително бяла, погледнете ме. Лицето ми в момента е по-тъмно, защото ползвам естествен тен, слагам от серума Sun Drops, за да имам лек загар. И така, желая ви прекрасен ден, изпълнен с много положителни емоции. Отново казвам, щастлив нов месец, весели празници. Сега тези дни България ще празнува Великден. Нека да са светли празниците ви, да си починете добре и бъдете благословени. Чао!